така нещо нецензурно да го цитирам. Абе, куре, мене ми се снима, бе, да ти еба майка. Значи, ако видя някой от този клас да целува некоя от този клас, ще му щупа нос. И да и се разплаче, ще видим, какво става, Йозе? А, и той към мастера ми е платил квартирата за 3 месеца напред. Беше така пребивавал в университета, както му вика, т.е. затвора. Като се понапи, каза един монолог на Хамлет и каза, два пъти съм кандидатствал в Вити, стигал съм до трети кръг и ме късаха, защото съм никой. А вчера беше премиерата ти на филма Шекспир като лично куче. Да. Как мина? Ами, аз вече от толкова работа, чакане преди това и писане и пренаписване тия всичките години. Майко, и мя. Нямам реална представа какво значи да се вълнуваш. След това се развълнувахме. Как така след това? Ами след филма, защото няколко човека казаха, искам да го гледам пак. И това, това беше най-големият подарък просто. И актьори казваха, искам да играя в такъв филм. Да, бе. Да. Е, това значи, че наистина има чувство, те има чувство, че са пропуснали нещо. А, да, може би, защото филм просто си личи, освен историята и всичко, и екшена, си личи, че е правен заедно, че цялата група е от едно тесто, че всичките са от тая. Хомогенна смес, му викат. Да. Една хомогенна смес е станала. Абе викат, че много млатане вътре. Ами много бой. Доста млатане има, има и по, и по опитване тук. Захари Бахаров играе... Ролята на Чаво. Ролята на Чаво, да. Човек, на който аз като студент още си мислех, някой ден трябва да му кажа едно благодаря. На... Чакай. На Чаво. На Чаво, на, на а не Чаво. На... А, на прототипа. На прототипа, на прототипа, да. Начало. Да. Защо благодаря? Ами, защото общо взето той занимавам се с това, с което се занимавам, благодарение на този човек. И я разкажи, кой е този човек? Това е човека, който ми... Захари, неговия образ е направил. Да. Да. Ми, той беше в нашия квартал, беше така пребивавал в университета, както му вика, т.е. затвора. А той как? Чак са, и... в кой квартал? В София ли става Мало това? Мало 4, Мало краен квартал. И имаше едно заведение, в което ние работехме след училище с мои приятели. И хем бачкаме, хем с по някой лев да си помагаме. Да. И хем доста уроци за живота знаехме от него. Много от репликите на Захари са реални реплики на Чаво. Чаво? Измислено име ли, или това не, е? Не, Чаво му вика. Е той? Той? Чаво, да, идва от Чаве, от дете на, да, цигански. Да, да. И може би Прякор, мисля, да, че Чавдар е цялото име, но всички му викат Чаво, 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 Чаво. И той човек, примерно като направя беля, и той вика, много си амбициозен. Скоро си у панделата. Много си амбициозен, да, имаш амбиции, ще дойдеш при мен. Да. Чакай, бе, ти какви... Ти бе ли си правил? Е, били да крадеме някакви болтове от сторежите, си правиме саби, такива глупости. Да. Но той гледа как растеме и как се занимаваме с глупости, нали? А, и също време, като кандидатствах в надписи, като ме приеха, той събра квартал отпред, направени дълги маси с карначета, бири, почерпи, който минаваше непознати от квартала, че са ме приели. Беше горд, но неговия син са го приели. И като се понапи, каза един монолог на Хамлет и каза, два пъти съм кандидатствал в Вити, стигал съм до трети кръг и ме късаха, защото съм никой и идвам от никъде. Пожелавам ти да промениш съдбата си. И това така ми се е забило в главата. И после си казах тази история за филм. Макар че във филма основната линия се водим от младите. Да, да, но вдъхновението е причина за някои неща, които се случват. Няма да разказвам. Но така, си към този човек някой ден трябва да му благодаря. Чаво е станал и е казал Хамлет. Да, той кандидатство бил във Вити. Ти знаеш ли преди да го направи това? Не. Той говореше предимно на ромски, от време на време на български, на ромски му беше по-лесен. И аз разбирам от там, да, ми се говори, по-трудно говоря. Напоследък нямам много практика, въпреки че... И от нищото изведнъж Чаво спива, става и казвам, и отреди Хамлет. Да, как мога аз, син на убит на баща и развъртена майка, без срам да гледам как 2000 войници към гробовете си тичат заради чужда слава и пари, нещо такова. О, срам. Аре, стига. Но казва целия монолог и аз седи гледам и не мога да повярвам. А ти тъмън приед в надвис? Приед в надвис. Викам, той па специално го е научил. Той, да. И той ме гледа и вика, това е тогава и тогава, но не ми се случи. Желая ти. Но е вече, но е бил излезнал от университета или след това е влизал в университет? Да, преди това беше, е бил в университет. Е, изобщо не мога да очакваш от такъв човек, такова, да, нещо, брат.
Ти си преживявай гад ситуацията. Е, те затам това е гад ситуацията. Това е гад ситуацията на затвора, защото вътре попадна в затвора на хора. Станал човек. Да. Да. Понякога човек не знае кое ще му помогне. Затова е и улично куче Шекспир като улично куче, защото уличното куче има много остра интуиция. Да. И мисля, че всички момчета, които тогава го слушаха този човек, някак си промениха живота си след това. Чаво. Да. Фанаха друг път, по-правилен, или най-малкото не е криминален, не е мизерен, всеки си намери професията. Знаеш, като каза Чарли Чаплин, неговата дъщеря, Джералдин Чаплин. Да. Знам, че вие сте в добри отношения с нея. Знам, че си написал роля за нея в да. Филма. Да. Ето, да, ето. Да. В Шекспир, като лично куче. Джералдин беше... Защо, човек, това е дълбока история при това положение. Да, да. Разкажи ми каква е тази връзка между теб и мадам Чаплин. Най-големият удар беше само в Москва на времето, преди почне война и преди Москва да стане лоша дума. Аре, стига! Да, казвам, преди Москва да стане лоша дума. Да. Бяхме на фестивала Московския, един от петте най-големи света, с филма Кецове. Да. И ние си тръгнахме, бяхме на излъчването, имаше две вечери парти, си тръгнахме, защото за нас беше много скъпо там. И гледаме по телевизията, че получаваме две награди, награда на журито и награда Бодлив поглед, което е на публиката. И Джералдин Чаплин излезе по Кецове на сцената. Тя била там или била част от жури? Част от журито. Okay. И казва, за мен най-добрият филм е Кецове, а наградата отива при испанския филм Вълните. Да, това е така. И стана скандал. Тя беше по Кецове с Рокля. Вземе ти наградата, ама след да знаете, прати да, имейл, в който пишеше, че не знае български, но би играла в наш филм с мен и Иван Владимиров. Ние бяхме да. Двама режисьори на Кецове, Ванката. Че би играла на, дори и стол. Щото не знае български. Смята как се скепва, брат. И аз тогава точно завърших сценария и направих тази роля, в която това е бабата на главния герой. После почнаха пандемии, чакания, работи и сега и писах имейл, но тя не можа въобще да ми върне, защото беше казала, че няма да може да снима, но ще дойде на премиерата. А всъщност нейната роля във филма се изпълнява от Меглена Караламбова. Взела някой роля. Брилянтно. Брилянтно. Страхотно. Като каза Караламбова, да се сетих за Ламбо. Извинявай, съвсем друга връзка, нали? Но, да, а пък и тя не е успяла да участва, но и ти си имал роля за мастера, твоя учител, за Стефан Данаилов в филма. Обаче той почина и не можа да участва във филма. Значи, мастера... Човек, това е той, на него трябва да се... това моля да го кажа, не го кажа. На него трябва да се кръсти, ако Витис стана надвис и от надвис стане на нещо, нека да бъде кръстено на него. Ами би трябвало, да. Значи той е духовен баща, според мен е на 200 и кусор да. Актьори, които са големи. Ти си отзвъртния клас, човек. И всеки клас има. Просто може би сме имали повече шанс. Коя роля беше за него? Какво беше? Той трябваше да е всъщност, аз да ни давам сюжета, една много емблематична роля, която сега съм разпределил между трима актьори. Ето е така. Стефан да. Трего игра трима. Да. И аз като му се обадих, той беше счупил кръка тазобедрена кост две седмици преди да почнем снимки. Ето нашия да, клас. Той, който играе в филма. Сенчо, Башар, Ванката, Стефания Колева, Ачо, майко, мил. И, а клас ли е, братко? Да, и това е част от класа тук. Не сме всички в тази да. Снимка. И мастера трябваше да играе един много достолепен човек, който се занимава с кино и театър точно, който има сблъсък с главния герой. И той щупи тогава за обедрена кост с лекаря и беше в Бургас. И лекаря му ми обясни, че няма как. А мастера отказваше да се качва на самолети винаги. Той до Италия, като ходеше да снима, пътуваше с кула, караше. Беше голяма звезда в Италия. Да, много го харесват там. С специалното участие на Стефан Данилов в филма Октопод. Да. Специалното участие на Стефан Данилов. Даже те го харесват там повече, отколкото ние тук. Както се оказа. Да. Не, им предвид, имаше там ама се така, мизерии по политически причини. Специално причи. Участие. Да. И аз му звъня и към мастер така и така. Докторът ти каза, че не мога да си позволя. И аз не мога да си позволя. Ще тръгне някой тромб, ще стане някой простотия. Не ти гарантирам, че то, който и да е филм, си заслужава така работа. И моля ка нещо нецензурно да го цитирам. Абе, би му майка, така е всичко. И той точно така, абе, куре, мене ми се снима, бе, да ти еба майката. Ти викаш, не дей, ама, ме ми се снима.
и ми затвори телефона, аз си го знам, мастере, и после ми звъна след един час и ало, извинявай, аз бях по топойка. Кой ще играе тази роля? И аз му изреждам Силвето Лучева, Любонеков да. И Стефан ще я разпределя, и Елена Петрова и тя някои. Това е жута. Жури, да не го разказвам. Да. Да. Извинявай, аз съм тъпо копал. И той го чуе Силвето Лучева, а тя е моя студентка, добре, добре, мое дете, мое дете. Да, мое дете. Но така ме попържи светла му памет. Но много сме му задължени всички. Знаеше всичко за всеки. Не знам откъде. Знаеш ли кога имаш проблеми с квартирата, с гаджето, с всичко да, знаеш. Всичко. Има колеги мои, идва и се разплаче. Нещо, викам, какво става, Йозе? А, и той към мастера ми е платил квартирата за 3 месеца напред. И той се разплакал, защото и мастера ще ги върне. Аз ми се маха от глата. Как така всички косове толкова много го обичаха? Че? Какво праше той с вас? Някаква гениална дистанция държеше. Примерно с нас не е сяло на маса до края на трети курс. Значи приключите вече той, да. Не сме седнали. Не говоря само за материални помощи. Говоря за... Винаги знае какво ти каже или какво не ти казва. Е, тук има нещо, да. Хем съм на дистанция, не скъсявам на разстоянието към моя ученик. Хем знам какво му е и как да му помогна. Аз ще я напусна в трети курс с някакви мои вътрешни борби такива, и идеи. И той ми каза, виж какво, я си вземи раничката, прибери си, се качи в планината, ела след една седмица. Ако не дойде, ще те разбера. И аз на петия ден разбрах, че ми се репетира. И отивам, чукам, те вътре репетират. Той, кой? Отварям вратата. Мастер, аз седе ви, куре, седе. И продължава. Все едно нищо не се е случило. Как е знаял струните на всички? Да, абсолютно. И забраняваше любови в класа. Значи, ако видя някой от този клас да целува некоя от този клас на 500 метра около връз надфист, ще му щупа нос. Ще почна с носа. Да. Да.